трите победа, първия матч отложен, успяхте да го вземете, въпреки че в един момент разликата беше 7 гола, след това падна до 1 гол, там се получи някакъв срив. Еми, успокоение, точно това, което казвате, че при 7 гола решихме, че матчът е свършил. А пък с няколко контратаки, някои дребни грешки на вид така, се стигна до това и тогава вече в това положение бяхме отпуснати и като че ли в един момент стана изковани от близкия резултат и започна по-трудно да върви играта. В крайна сметка измъкнахме матча с победа. Мисля, че ние заслужавахме да победим, тъй като пред целия матч водехме в резултата и то на момент беше, категорично по-голямата част от матча беше 5-6-7 гола разлика. Видя се, че след като се неутрализира Джошко Якубов, отбора има друг облик. Много, много е важен за Добруджа Джошко. Да, за този матч е така. Не можаха да се справят останалите гардови както трябва. С тази, значи Златан също много повече може. Той го е показвал тук и на срещите. Така че за този матч така излезе. Осъм, предполагам, че е по-слаб съперник, отколкото е Спартак Варна или греша? Ами, тая година играят добре, дълго време бяха и първи, в момента са четвърти. Спартак бяха четвърти, значи пети са Ловеч, с две точки са след нас. Мисля, че категорично трябва да ги победим. Малко е, нали, така нетрадиционно, че играем един матч след друг. Надявам се, че умората на тия, които играха по цял матч, ще могат да се възстановят утре до 15 часа. Значи матча го разделям на две полувремена. Първо полувреме Добруджа игра тактически грамотно, разумно, без много грешки. Стигахме до лесни голови ситуации, бележихме. Бяхме доста резултатни и доста по-свежи. Второто полувреме. Умората ли надели? Наделя. Грешките и последваха една след друга. Големи трудности при изпълнението на 7 метра и тихо удари днеска. Има и поне 5 дни пропуснати. Ако се реализират, водим, побеждаваме с лекота 80 гола. 15 минути преди да приключи матча, водихте с 7 гола разлика. Оттам насетне разликата се стопи до 23 на 22, което беше доста страшно така. Да. Така е, опитахме се да накъсаме играта, взехме първи тайм-аут, втори тайм-аут, имахме наставление от пейката какво да изпълним. Те наобъркаха с това лично пазене на Джошкун, значи оттам спряха нашия топ реализатор. Оттам остана да се реши на по-опитните и радващо, че накрая се поздравихме с успех. Какво да очакваме от Осъм Ловеч? Ами, победа на Добруджа категорична.